Това стана някак неусетно, но чалгаджийката започна да се връща на стадион Георгия Спарухов преди около 2 месеца. Случайно ли точно тогава Наско Сираков уведоми Станимир Стоилов, че ще отстрани Иво Ивков, което почти автоматично означаваше раздяла със самия Мари, но в този период измета отново наводни синото пространство, пише Тема Спорт. Самостоятелните изпълнения Тема Футбол устата певет за Константин, но на Ози, а Папазов, са чиста проба поп-фолк, но не съвременния, а ранния зората демокрацията, времето Тигре, Тигре и Радка Пиратка. Всяка проява на Тити в ефира или онлайн пространството на футболна тема е турборезец. Той оправи баскетбола, продължава да оправя и футбола. Естествено, тези изпълнения могат да бъдат прекъснати.